Британският писател Кристофър Еч сам казва за себе си, че като дете е прекарвал почти цялото си време в библиотеката, така че обича хубавите истории. Уравнението на Джейми Дрейк е книгата, която е посветил на астрономията и астрофизиката. Авторът включва много реални факти. Джейми расте с необикновен баща, който е астронавт в Международната космическа станция. Само, че вместо баща герой, малкото дете иска просто обикновен татко, който да си стои в къщи. За всичките му съученици баща му е герой, но Джейми Дрейк не е щастлив от този факт. Един ден обаче баща му се изправя пред рискова мисия и единственият, който може да го спаси, е самият Джейми. Кристофър Еч обяснява на децата сложни теории и факти с силата на художественото писане в книгата си «Уравнението на Джейми Дрейк». Приближава до тях една материя, която да ги накара да четат повече, да мечтаят и наред с това да знаят важното за света покрай нас.